Те са народ, който можете да опишете с думите алчни, завистливи, нахални и крадливи. Много от вас ще си помислят, тези определения пасват идеално за родната народопсихология. Ние сме малък, но много прост народ, казваше един съмнително усмихнат политик. За друг сме просто некачествен материал. Да се чуди човек какво ли ни липсва. Вярата в доброто или самото добро вече си е отишло. Решихме да проверим вярно ли е това, което мислим за себе си. И какво ще се случи, ако дадем в ръцете на сляп човек едра банкнота, която той смята за петолевка и която се опитва да развали на дребни монети? Ще повторим американски експеримент, според който 30% от анкетираните са направили опит да измамят човека. Къде сме ние? Извинявайте, 5 лева да ми развалите, дали имате? Нямам, вие в момента държи 20 брат. Ето тези. Тези? Да. Тия другите си по 20. Да. Благодаря. Може да ми развалите 5 лева? Това са 20 дава. Има 45 лева, а по средата ти е 5. Да. Това? Да, това ти е 5. Ама това са 50, това са 10. Тук си се Това са 10, А това са 50 лева. Моля ли тия пари? Нямам и аз. Имам 24 лева. Как ще реши? Аз съм пиян. Ама преди парите ще обърнат наркомани, брат. Ако е... Това някакви дребни. Държите 20, внимавайте някой да не ви излъже. Мога да отида някъде да ви помогна да бъда с вас или? Окей, заповядайте с мене. Внимавайте само. Пет да разборим. Да, това са 5. Ето 2 и едно от лева. Ето, значи това са 2 по 20 в вашата лява ръка и тук са 5 лева. Това са 5. Да. Другите 50 ви ги давам на стотинки. Ние пак ми давате 20. Съжалявам. За какво съжалявате и някой друг може да ви излъжи? Съжалявам, че ви задържам. И едно е един. Добре. Ето. Ама вие 20 ми давате. А това са ли 5? Не, ето ги 5. Ами, да. На 2 лева и 1 лев сега. Да, супер. Два пъти по 2 лева и 1 лев. Добре. Добре. Аз ви дадох 5 лева, нали? Не, дадох ти 20. Това е 5 лева. Това ли е 5 лева? Да, Добре. Благодаря ви, деца. и ама ви благодаря. Решаваме, че е време експериментът ни да еволюира, защото едно е, ако не посмееш да излъжеш, друго и много по-лесно е да подминеш, когато пред очите ти се опитват да извършат престъпление. Сега наше подставено лице ще се опита да измами незрящия. Ще има ли кой да му помогне? 2 по 5, нали? Да. 10 ми дай. Ами ето. Това са 50. Само дръжте. Да, я да ги разбера. Другите, това са 10. Ето. Нали, господина ми развали. Не го лъжете човека. Върни ми парите. Какво Защо се питате да грабите човек? Защо сами вземате парите? стана, се не разбира? Иска да ви вземе 50 лева, ви дават. Къде са 50 лева? Това са 10 Приберете си лева. парите. Приберете си парите. Вземете 40 лева. 40 лева. Приберете ги, господин. Вие ми развалите, не? Да, ще ви 5. Имате и 50. Добре. Добре, аз мога да ти разваля още. Ще ви даде 4 лева. Не, няма нужда. Съжалявам. Значи това е 50, Това е така? 50, да, приберете си ремени. Не, момент. Господине, Това е 2. момент. Не ви разбрах това какво е. Това са 50 лева. 50 лева ви 50. Това са... И това е 50. Това е 10, ама аз нямам. 2 по 5? Нямам 50-те. Ето, ама вие му давате 2 по 2. Не, що го взимате парите? Той ги взема. Взеха ви парите. Понете го, моля ли? 50 лева на човек. 50 лева на човек. Как може така? Ясно, дайте парите. Дайте си тия пари, дайте му тия. Кои? Как може такова нещо? Сработа от такъв човек. Бързо ги прибирайте. Бързо прибирайте. На улицата не правете така. На къде сте? В коя посока сте? Към църквата съм. Какво сте? Take it back. Be careful, please. Is this like something like a social experiment that you're doing? Yes. След 5 часа снимки и среща с над 100 случайни минувачи, нито един не открадна от незрящия, а всеки станал свидетел на измамата се опита да я предотврати.
Според статистиката, зад океана са много по-безчувствени от нас и доста по-склонни да измамят.